Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, во веки веков. Аминь. Отче наш, иже и си на небесех, да светится имя Твое, да дойде царство Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси на земли. Хлеб наш насущный даж нам днес и остави нам долги наши, яко же и не оставляем должником нашим, и не веди нас во изкушение, но избави нас от лукавого. Защото Твое е царството, силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Господи Боже наш, на Тебе се молим и от Тебе просим да се отпечата светлината на лицето върху рабинята Ти Диана, или да се отпечата кръстът на единородния Твой Син в сърцето и помишленията й, за да отбягва суетата на света и всеки лош замисъл на врага, а да следва Твоите повеления и дай, Господи, неотречено да остане светото Ти име върху нея, като бъде съединена в удобно време със светата Ти църква и усъвършенствана чрез страшните тайни на Христа, Твоего, тъй като живее по заповедите Ти и опази печата неповреден, да получи блаженството на избраните в царството Ти, по благодата и човеколюбието на единородния Твой Син, с когото си благословен с пресветлие, Божие и животворящ Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Радуй се, благодатная Богородице Дево, и с Тебе Богосия Сонце прави Христос Бог наш, просвещай сущия от мен, весели се и Ти, старче праведни, приеми волятия свободителя душ наших, даруяща го на воскресение. На Господа да се помоли, Господи помилуй. Господи Боже, наистина от Твоето име, от името на единородните Си и Светия Ти Дух, възлагам ръката си върху Божията рабиня Диана, която се отустоила да прибегне към светото Твое име и да се запази под заслона на крилете Ти. Запиши я в книгата си на живота и я съедини със статото на наследието си. Нека очите Ти винаги милостивно да гледат в нея и ушите Ти да чуват гласа на молбата й. Развесели я в делата на ръцете и във всичкото й потомство, защото Тебе възпява всяка небесна сила и Твоя славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Господи Саваот, Боже Израилев, който изцелява всяка болест и всяка немощ, милостивно погледни на рабинята си, потърси, издири и прогони от нея всички действия на дявола, запрети на нечистите духове и изгони, очисти творението на Твоите ръце и като употребиш силното си действие, смъжи сатаната скоро по нозете и дай да побеждава над него, над нечистите му духове. Амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Вечни владико Господи, който си сътворил човека по свой образ и подобие, сам Ти привържи към живота и светъл ангел, който да я избави от всеки замисъл на врага, от лоша среща, от хладнешни видения, от лоши привидения. Изгони от нея всеки лош и нечист дух, който е скрит и се загнезди в сърцето й. Изгони от нея всеки лош и нечист дух, който е скрит и се загнезди в сърцето й. Изгони от нея всеки лош и нечист дух, който е скрит и се загнезди в сърцето й. По благодат и милосърдие и човеколюбие на единородния Ти Син, с когото си благословен заедно с пресветия Богия и животворящ Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Моля да заповядате от тази страна. Отричаш ли се от сатаната и от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му мъдрост? Отричаш ли се от сатаната и от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му мъдрост? Отричаш ли се от сатаната и от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му мъдрост? Отричаш ли се от сатаната? Отричаш ли се от сатаната? Отричаш ли се? Вярвам в един Бог, Отец Съдържител, Творец на небето и на земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина от Бог истина, роден несътворен и същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради наш човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплоти от Духа Света
Богу и Дева Мария, и стана човек и бе раснал за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писание, и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Света го Господа животворящия, който от Отца изхожда, като се покланим и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. Една свята вселенска и апостолска църква изповядваме на кръщение за опрощаване на греховете, чакаме възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчетали се с Христа. Съчетали се с Христа. Съчетали се с Христа. И поклоним се, покланям се на Отца и Сина и Светия Дух, единосъщна и неразделна Троица. Благословен Бог, който иска да се спасят всички човеци, да достигнат до познание на истината, сега и винаги во веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Владико Господи Боже наш, призови рабинята си Диана за светото Твое просвещение и удостоя с тази велика благодат на светото Твое кръщение. Амин. Благословено е Царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. С мир на Господа да се помолим, Господи помилуй. За мира свише и за спасението на нашите души, за мира на целият свят, за благостоянието на светите Божии църкви и обединението на всички, за този свят храм и за ние, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий, за високо преосвещение на наш митрополит Наум, за честното презвитерство, за дяконството Христа, за целият църковен прищи, за всички люди, за благочестивия и христолюбив наш народ и христолюбивото му воинство, на Господа да се помоли, Господи помилуй, за да се освети тази вода със силата и действието и слизането на Светия Дух, на Господа да се помоли, Господи помилуй, за да и се изпрати благодатта на избавлението и благословението Йордана, на Господа да се помоли, Господи помилуй, за да дойде върху тази вода очистителното действие на свръхестествената Троица, на Господа да се помоли, Господи помилуй, за тази, която пристъпва сега към светото кръщение за спасението й, на Господа да се помолим, Господи помилуй, за да се окаже дъщеря на светлината и наследница на вечните блага, на Господа да се помолим, Господи помилуй, за да бъде избавена тя и ние от всяка скръб, гняв, беда и нужда, на Господа да се помолим, Господи помилуй, защити, спаси, помилуй, запази ни Боже с Твоята благодат, Господи помилуй, като поменем пресветата, пречиста, преблагословена, славна наша, Владичица, Богородица и Пресна Дева Мария, заедно всички свети и нека са ни сели с един други, целият си живот на Христа Бога да даде, Господи, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение сега и винаги и во веки веков. Амин. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Сам Ти, човеколюби, целуй и сега дойди чрез влизането на Светия Дух и освети тази вода. Сам Ти, човеколюби, целуй и сега дойди чрез влизането на Светия Твой Дух и освети тази вода. Сам Ти, човеколюби, целуй и сега дойди чрез влизането на Светия Твой Дух и освети тази вода. И дай благодата на изкуплението, благословението на Йордан, направи извор на нетление, осветителен дар, очистваща грехове, предпазваща от болки, гибелна за демоните, недостъпна за вражеските сили, с ангелска сила изпълнена да бягат от нея зломислещите за създанието Ти, защото призовах чудното, славно и страшно за враговете Твои име, Господи, да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Молим се, Господи, да стъпят на нас всички въздушни смъртни призраци, да не се укрият в тази вода, тъмен демоници да слезе скръщаването, за дух, който причинява потълнение на мислите за бъркане на ума. Но Ти, Владико на всичко, направи тази вода да бъде вода за изкупление, вода за освещение, очистваща плът и дух, разровна на окори, прощаване на прегрешения, просвета на душата, паня на възраждане, умнога на душа, дарба на осъвременение на греховните забвения, извор на живота. Защото на Тебе подпада всяка слава, чест и поклонение, заедно с безначалния Твоя Отец и Пресвети и Влади, животворящ Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Мир на всички.
внимаваме, алилуя, да внимаваме, алилуя, да внимаваме, алилуя. Благословен Бог, който просвещава и освещава всеки човек и вечна света, сега и винаги в веки веков. Амин. Да видим корен ще къде. Да си живо и здраво. Тази страна. Кръщава се Божията рабиня Диана в името на Отца и Сина и Светия Дух. Съвсем мъничко. Ти няма да усетиш. Постригва се Божията рабиня Диана в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Благословен си Господи, един Боже, съдържител и извор на Богата Слънце на правдата, който за уния, що се в мрак си направи да светни си нас за спасение чрез явление допълнително на Бога си. И Бог наш се подарил на нас и ценно и божествено посвещение на животворно помазание, което и сега се благодари да се посвети. Но посветявам си Божия рабиня Диана чрез вода и се подарил Божия на болното и болното. Сам ти го усетиш на владица царю, подари и печата на дара на свето и със синове, който помогу се покланя на час и пресвето тяло и да оценкате на познателите. За тази е Бог, да усещане от пътя православната вяра изгради от Никаго и всички морали и жизни си да страха катерия да слушате, чистота и на правата и като ти да покажа да всеки дело за да сте. Най-напред ще да следва си на десната цялата, защото ти си който ми спасява и тебе слава да прави на силно си и Светия Дух сега и винаги на веки. Облича се Божията рабиня Диана, тъйка на правда, името на Отца и Сина и Светия Дух. На милостивите Божия наш Бог, който се облича със Сина и греха на ден. Обляквата се, тебе Христа и Бога наш, тебе на Тина страстта да се добавя да останем и му бъде срещу нас и му постигат срещу и нас разклонно, защото на тебе да носиш да не можеш да спасяваш и на тебе слава правим да начална се и да бъдеш живеещ сега и винаги и веки. На Господа да се помолим Господи, помилуй Господи, Боже наш, който по своята благодат свети Духом на Твоя вярваш пред тебе. Благослови Той му да не цени след на главата му благословение, както чрез Твоята законна си. Ангелен мир се. От Матея Светаго Евангелие чтение. Ще помоля само да се изправите за Евангелието. Да внимавам. В това време 11 ученици отидоха в Галилея на планина, дето им бе заповядал Иисус, и като го видяха,
бяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. И като се приближи Исус, заговори и им рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята. И те идете, научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето аз съм с вас през всички дни до свършето на света. Оправдана си, посветена си, умита си с името на Господа нашего Исуса Христа и Дух на Бога нашего. Ти се кръсти, ти се посвети, ти се помаза, ти се освети, ти се умита в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Помилуй ни, Боже, по великата Твоя милост, молим Те се, чуй ни помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за благочестивия и православен български народ и за цялото наше христолюбиво воинство. Още се молим за високо преосвещение наш митрополит Наум и за всички наши Христа братя. Още се молим за многопросветената Божия рабиня Диана през всички дни на живота й, в вярата на чистото изповедание във всяко благочестие и изпълнение на Христовите заповеди. Още се молим за милост, живот, мир, здраве и спасение на Божията рабиня Велислава, възприемницата. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Защото си милостив човеколюбец, Бог и на Тебе да въздаваме славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, наше упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Христос, истинският наш Бог, по молитвите на своята пречиста и пренопрошна свята Майка, нека преподобните богоносни наши отци на всички свети да ни помилва и спаси като благ и човеколюбец. Амин. Благоденствено и мирно ище, здраве же и спасение во всем благопоспешение подаш, Господи. Много просветление храбрей Твое и сохрания на многая лета. Многая лета, многая лета, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Божието благословение да дойде на всички вас. Амин. Сега ще загасим свещичките. Те ще са. Ще ги пазите за нейно здраве, по-хубави плодове на големи празници. Благодаря да изгорят. Китката ще сложите в нейния дом. Когато изсъхнат, ще пуснете в някоя река. Било около дома, която вие се прецените. Кръстница, от днес нататък, вие сте моята душевна майка, ще й давате наследение, ще дарявате любов. И най-важното, да я научите да учите и уважават своите родители. Бъдете живи и здрави. Хубаво е да приемете свято причастие. Ако сте от Русе, точка Петравата, утре около 9:30 се изнася светото причастие, ще кажете, че не се има посещение. Единствено не трябва да е записало и такива неща. Бъдете живи и здрави. Мене и кичата, сега можете да ги разчупите и да се почетете заедно. Слагам ръката, че да бъдат